Стойков, класическа победа, вашия коментар, като че ли можеше да бъде още по-убедителен резултата? Наистина една добра победа и една победа, от която имахме нужда като цифрово изражение и като поведение в по-голямата част от матча. Поздравления за състезателите, тъй като имахме около 3 седмици без матч, една ситуация, в която само тренировки, не можахме даже да изиграем контролна среща. И от това аз бях малко лично притеснен как ще изглеждаме игрово. Имахме проблеми, но хубавото, че дойде един такъв матч, в който да спечелим убедително с 3, но изцяло заслуга на тяхното представяне. Имате ли забележки към някои от елементите на играта, към вашите възпитаници? Разбира се, винаги има забележки, ще имам забележки, изискванията са, трябва да имаме, защото все пак това е професионален футбол. И ако този път не се размина, следващия мач няма да се размине. Има много какво се изчиства в отбора, затова работим непрестанно. Интересни са целите на отбора през този сезон, защото като че ли в началото Черноморец беше, влизането на Черноморец беше прието с леко недоверие. Сега обаче отбор се стабилизира във втория ешелон. Вие как бихте коментирали самите цели? Аз първо искам да има отбор, който да радва футболната общественост в Бургас, което не се не зажеднява за професионалния футбол. Защото имаше и такива моменти, макар и когато не спечелвахме мачовете, те играеха добре, наистина получаваха подкрепа от публиката. Искам да се върнат още хората на стадиона, да ги подкрепят състезателите и наистина така да покажем още повече постоянство в нашето представяне. Успех! Всичко добро!